проведяхме тази среща с директора на служба военна информация. Първо депутатите, членове на комисията по отбрана, да се запознаят с актуалната обстановка, с нейните перспективи за развитие, с определени рискове, свързани с нашата сигурност в краткосрочен, средносрочен и дългосрочен план. И естествено депутатите да изкажат и своето мнение, предложение по въпросите. Очевидно е, че сигурността е важна тема, която ще бъде представена и от, на президента на Консултативния съвет по национална сигурност, но искам дълбоко да подчертая, че когато се вземат решения за бъдещото развитие на наши отбранителни способности, наистина трябва да имаме много вярна оценка за ситуацията и за перспективите, която ще послужи като основа за разработване на национален план и, разбира се, на предвидения преглед за развитие на въоръжените сили през 2018 година. Всъщност, тук няма кой знае какви големи изненади. Изключително динамична обстановка, изключително сложна, разместване на пластове, поява на нови играчи на сцената и, разбира се, и нови съюзи, нови взаимоотношения. Беженци. За бежанци обстановката е спокойна, благодарение на добрите взаимоотношения с нашите съседи, по-специално с Република Турция, няма конкретни заплахи. Мисля, че това е достатъчно, но съвсем не означава, че е успокоително, защото в един момент може да възникне по-сериозна обстановка, затова и задачата на военна информация е да следи обстановката и своевременно се вземат решения. Няма конкретна заплаха от бежанска вълна, искате да кажете? Абсолютно. Обстановката в Македония също все още няма правителство. Тук да, обсъдихме и обстановката в Македония, и обстановката в региона като цяло. Надяваме се обстановката да се нормализира. Така или иначе, направена е първа стъпка с връчването на мандат за съставяне на правителство. Всъщност, ние направихме анализ на обстановката в региона, но и малко в по-широк аспект. Основните рискове, това са свързани с нестабилността. Тоест, възможно е динамична промяна на обстановката. Динамична промяна на обстановката. Процесите вече не са така лесно контролируеми. Възможно е наистина да се появят индивидуални играчи и пак да свържем темата с тероризма. Беше разгледан случай, който стана в Великобритания, в Манчестър. И надявам се, че на блицконтрола, който ще бъде проведен на следващото заседание на Комисията по отбрана, министърът на отбраната ще има и такива въпроси, предполагам, от членовете на комисията. Съгласни ли сте с мнението на премиера, че Су и МиГ могат да летят още 11 години? Какво предполагате с този въпрос? Всъщност, всъщност това не беше дискутирано на Комисията по отбрана. Значи, възможно е всичко. Важното е какво предложение ще даде Министерството на отбраната, така че да могат да се строят отбранителни способности. Но това не е ли заявка изобщо да няма модернизация за изтребителите специално, за сделка? Мисля, че трябва да попитате премиера. Аз не съм дочул тези 10-11 години като конкретно предложение от премиера. Мисля, че това е работа на Министерството на отбраната. Взето решение се обсъжда в Министерски съвет, така че има съвсем различни процедури. Какво очаквате за България от днешната среща на върха? Очаквам и президента, и министъра на външните работи, и министъра на отбраната да потвърдят позицията, която имаме, за това, че сме наистина член на един отбранителен съюз, който има своите ангажименти, да се потвърди позицията за това, че ние ще развиваме нашите отбранителни способности, ще достигнем 2% и че ние ще бъдем не само потребител, но и страна, която може да допринася за международната сигурност, особено в връзка с темата, с която разглеждаме тази динамична среда. Сирия намеса на НАТО? Мисля, че този въпрос се обсъжда, но знаете какъв е, каква ще е позицията, предварително заявена.
Има решение на Министерски съвет на нашата позиция, така че тук изненади няма. Благодаря.